трикове за сияйна кожа. Здравословен начин на живот. Избягвайте цигарите и алкохола. Пийте повече вода с лимон. Ящи повече плодове и зеленчуци. Ексфолирайте лицето си. Използвайте ексфолиант веднъж или два пъти в седмицата. Маски за лице. Маска с зелен чай е идеална за помазен тип кожа. Маска с мед и зехтин действа благоприятно на сухата кожа. Слънцезащита. Винаги използвайте слънцезащитен крем за лице, дори през зимата. Слънцезащитният ви крем трябва да е с минимален фактор 30. Трикове за сияйна кожа.